нещо близо, да си поговорим малко за слаймовете и ще си поздравим с един от моите. Така, нека да почнем първо с говоренето, да после да си поздравим с моя слайм и да ви поговоря все още за него. Така, хубаво е да правите, когато правите слайм, да го правите с пяна, лепило и течен препарат. Но когато правите слайм без пяна, да го правите с борекс. Само лепило и борекс, пак се получава, нали? Не е задължително пяната, но с пяната става 100 пъти по-малко. Така, хора, по-добре да си направите домашен слайм, защото така вие си избирате какъв слайм. Например, няма в магазините с пяна за бръсне и вие си правите такъв. Извинете за прекъсването. И вие си правите така, какъв си искате, какви искате. Тя защото лично, когато си купувам от магазини за слайм, си купувам безследен, за да си го отцвета. В момента не съм си го четила още, но мога да си го четя. Дори за слаймове са ми вкъщи, аз съм много и затова не мога да ви кажа. И така, нека да започваме с слайм. Ще си купя още неща. Ето. Този лечко. Много е лекичък, много е хубав. И когато го разтегнете малко повече и погледнете през него, виждате цветове, виждате си почти всичко, то е размачено, нали? Това означава, че е правено с безцветно лепило. Но когато гледате през него и то е чисто бяло и нищо не се вижда, това означава, че е с бяло лепило. И става също така и много хубав звук. Слушайте. Не знам дали се чува, но все пак. Можете да си направите много хубаво балонче, аз преди малко го направи. То не е балонче, не се получава, но се получават малки балончета, които после като ги стиснете така в ръката, се не слайм да стиснете, пукат силничко и е много хубав, много приятен. Така, ето, хващате крайната част на слайма, другата част на земята и похлупвате другата част и то не се получава никакво балонче. Всъщност има малки балончета, които не се забелязват и стават много хубави звуци. Ето, просто е много приятно. Някои хора, както аз, много давно, нали, не знаех, сигурно около преди една година, откъде се купуват. Откъде се купува този боръкс, откъде се купува, нали, боръкса и се чудах откъде се купуват това е боръкса, но разбрах, че от едно видео казаха, че се купува от аптеките и затова аз искам да кажа, че се купува боръкс от аптеките, тези, които не знаят къде е, нали, не се получава с крайната поне, на мен не ми се получаваше, но повече например се получава. Много са хубави слаймовете, много ги обичам, защото са много мекички и пухкави. То всички обичат пухкаво, но аз много обичам. Сигурна съм, че всички деца почти обичат пухкавите неща, както котенца и по-такива всякакви неща. И се разтяга доста, но вижте, когато разтегнете бързо, то се къса. Когато разтегате по-бавно, то се разтега.
дават ни